Здравейте, дами зрители, аз съм Марк1493, мисля, че това е 12-ти епизод от Minecraft Hexit. До мен е... Уравов 1394, радвам се да ви видя. Да. Добре, сванаха. Открихме допълнение в селото. Ако не сте, нали, не видяха кога е изключено това. И ако не сте видяли, вече имал съм дома. И за тебе Майран кирка. Аз имам Майран кирка. Нищо, значи имам две аз. Късмет ли? Добре, защо ме мога да се тъпа при тебе? Тъпа? Верно, че аз в принцип. Добре, аз мисля, че намерих. Хайде, падна. Готово. И селото е доста близко, тъй че... Аз ще живея в една там къща. Супер! И вижте какво хубаво дърво. Наистина страхотно. Само, че ме притеснява само един факт. Какъв? Че няма много дървета около нас, но ще се справим. И това ли ще е нашата къща за сега? Аз смятам това да е за мен за сега къщата. Аз смятам да е за нас и да си е нашата къща е така. За винаги си е ние. Не смятам, защото ще е тъпо. Не за винаги. Аз си остана тук. Добре, аз ще си направя къща. Аз те подкрепям. Кой подкрепяш от двама ни? Крис. Уравов 1394. Намерих тук много готини части. Аз отивам по... 14. Добре, аз ще живея на кораб това. Или намери? Да. Браво. Добре. Не, за сега ще живея там при тебе, обаче... Далече. Много е далеч и се стъмва. Кое е далече? Близко е, просто се стъмва. Когато стигна до там, ще бъка с зомбите около кораба и вътре в кораба. Че у нея пирати са забравили факлите. Как не ги е срам. Какви пещерняци са те? Защото са таки празни. Ти ли взе неща? Добре. Чистия се ли? Добре, Сега ще сложим млади деца. Ще сложим факли. Трябва да крафтика. Тука, тука и тука. Добре, трябва ми на мен. Нищо ми трябва. Драги зрители, както виждате, навънка е тъмно и не искам да срещам крипъри. Ето го там селото около. Можете да го видите. Има доста неща около селото. Също... за сега е хубаво тази къща как е построена и къде е построена. Аз за това... Но единственото нещо, което ме притеснява е зомбитата, че много... Така, къде обаче да оставим другите честове? Тук ще се повашат. Че много зомбита могат да са. Пази се, това ще го спа. Чакай, ето ти. Не мога да взема нищо, как ти да е. Като си пълен. Аз слагам абсолютно всичко тук. Аз искам ето крипър да ви. Исках точно това крипър да си намеря, да си убия. Биличко, как си днес? Говори му по-твърдо, Марти. Говори му. Я ще си взема. Светеща цвете. Което ми свети само през неща. Да не ми хаби ток. Махни се от тук. Знаете всички как е с тока, нали?
Плащаме високи цени за много малко количество. Ако в Майнкрафт имаше Право депутати... това си е обир. Ако в Майнкрафт имаше депутати, дори зомбите да щяха да тръгнат да ги килват тях. Абе, какви зомбита бе? И хората, и селяните щяха да ги килват. Всички на бум. И овцете, и Така. кравите. Трябва... като заговорихме за това, трябват ни овце, вълна, такива неща за легла. И да можехме килима да го връщаме някакси към... Може. Старо. Така ли? Това е вълна! Аз Купчето. Да, аз мисля, че е килим. И аз така. Ма всеки знае, че мисълта не мисъл да. Добре, това ти си го призна. Никой не ти го е. Суровата истина. Сега ще ги подхранва така. Опа. Сериозно ли? Ето виж, подхраняй ги и сега ще ни идват. Бях мъчи скъпи коли, бе. Добре, така. Добре, за сега всичко е наред, освен едно нещо. Уха! Че нямаме пот. Кой ни е убрал? Да. Крис. Кой е Крис? Werewolf беше, не казвайте ми никой. Да, обаче трябва да разширим тази къща. Но за сега... ще спим така. Лек да хвърли. Лек да... И Здравей! никой не затвори вратата. Нищо, ще спим на отворена врата. Да, ще стане в нищо не течение. стана. Вау, това ще Папчу. отвори течение, да. Аз вече съм болен. Сега... Заради твоята врата. Що не я затвори? Аз стоям на кораба. Защото е твърде. Чакай ме и аз искам да дойда. Искай. Само да засадя тези боровинки. Ето тук. Какво стана? Той мъчи си. Ау! О, не, глад. Гладен съм. Добро, бе. Добро да си кой. Виж, защо го мразя това дърво. Защо? Какво правите? Трябва някакъв път да светим. Ти нещо искаш ли, а? Лъка в А? теб ли е още? Не. Да, що? Добре. Остави го в честа. Ако искаш... Какво искаш бе, скелета? О, така ли ще изиграме? Пиле. Супер, боровинки. Ой, стига бе! Аз... Пукай се, усмяса. Спри. Така... И в взето... Намерих ли си къща? Помощ! Не мога... Айде, изгорах. 100 пъти ме убиха тези скелети там. Изгорах с 5 кинта. Да! Ти е взел меча? Взех си го. Ама другите? Аз съм на малко кръвка, да съм тръгнала да се бия. Да, ти лък? И то да не използвам. Охо, браво тебе. Енчантнат. Охо. Това е много добре. Спри да страдаш, бе. Айде, ти да си връща. В този кръстин тема го махам. Ще сложа този, другия. Окей. Аз ще почакам първата си изтокът. Си. Печката ще я поставя ето тук. Беге бе! Добре, Марти, къде си да ти няма малко храна? Страхотно. Аз съм ти си целя на къщата? дупчен. Не си да дупчен целя.